В света има страхотна поляризация. Такава, каквато не е имало последните 20-30 години. Аз съм на едни години, в които съм на пазара над 35 години и съм живял доста повече и мога да направя от базата на експириенса си някакво заключение, без то да има претенции за достоверност. Има два полюса, всъщност те са на най-съща страна. Криптото е бъдещето, а долара ще умре. На тази страна на бариерата са 90% от младите. Долара ще умре, криптото ще просъществува, ще стане 1 милион, ще стане 3 милиона и не знам сега какво. От другата страна на бариерата са консервативния начин мислители, които казват, че старото статукво не може да бъде победено. Сега, аз няма как да знам кое от двете неща ще стане. Само искам да ви кажа едно нещо, че нищо драстично не се случва. Дори откакто се появи крипто. Отиде до 130, слезе до 60 в момента. Не казвам, че утре няма да се качи на 150 отново. Много е вероятно, естествено. Ама долара не изчезва. Това, което искам да кажа е, че не очаквайте драма на драмите утре. Ние разсъждаваме така. Гледаме си нашата паничка следващите 2-4-6 месеца. Да, крипто би могло да стане 1 милион. Но стане след 30 години. Аз няма съм жив тогава, може и децата ми да не са живи тогава. Да, долара би могъл да умре. Ама той аз не мисля, че ще умре в следващите 6 месеца. Така че от позиция на търгуване, на печелене на пари, на правене на пари, времевия хоризонт е след 6 месеца. Не мога да мисля за по-нататък.